Гейминг светът е пълен с легенди, но само няколко имена стават синоним на революция. Днес ще ви разкажа историята на един от най-големите гейминг идоли – Тайлър Блевинс, известен като Нинджа. От скромните му начала до моменти, в които доминираше Fortnite сцената, неговото пътуване е пример за това как страстта и упоритата работа могат да променят живота ти. Ранни години. Тайлър Блевинс е роден на 5 юни 1991 година в Детройт, Мичиган. Като дете той винаги е обичал игрите, но не само тези на компютър или конзола. Той е бил активен и в спорта, играйки футбол за училищния си отбор. Тази комбинация между физическа активност и любов към игрите е основата на уникалния му характер. След гимназията Тайлър започва да се занимава сериозно с гейминга. В началото на 2010 година той се включва в професионални турнири на Halo, което е и първата му стъпка към голямата сцена. По това време геймингът все още не е индустрия за милиарди долари, но той вече вижда потенциал. Издигане. Големият пробив на Нинджа идва през 2017 година, когато Fortnite завладява света. Нинджа бързо се отличава със своите невероятни умения, енергичен стил на игра и забавна личност. В Twitch той става не просто стримър, а феномен. През 2018 година Нинджа постига немислимото. Стрим с участието на Дрейк, където заедно играят Fortnite. И това разбива рекорди по гледаемост. Над 635 000 души гледат на живо. Това беше моментът, в който геймингът официално стана част от масовата култура. През 2019 година Нинджа шокира света, като обявява, че напуска Twitch и се премества в новата платформа Mixer. Сделката беше на стойност милиони долари и постави началото на нова ера за стримерите. Това обаче се оказа рискован ход. Въпреки огромната сума, Mixer така и не успя да се конкурира с Twitch, но платформата беше закрита през 2020 година. Нинджа се завърна в Twitch, но междувременно светът на стриминга се променя. Конкуренцията става по-голяма, а интересът към Fortnite намалява. Този период обаче показва адаптивността на Нинджа и желанието му да остане в играта. Извън игрите, Тайлър е човек с голямо сърце. Той и съпругата му Джесика работят заедно, за да поддържат неговата кариера. Джесика е не само негов менеджер, но и най-голямата му подкрепа. Нинджа също е известен със своите благотворителни инициативи. Той е дарявал милиони долари за различни каузи, включително детски болници и програми за насърчаването на младежите да се занимават с гейминг. Историята на Нинджа е повече от успех в гейминга. Той показа, че стримингът може да бъде кариера и вдъхнови милиони хора по света. От момче, което обича Halo, до лице на цяла индустрия. Нинджа доказа, че с правилната мотивация и страст можеш да постигнеш всичко. Историята на Нинджа продължава. Ако тази история ви вдъхнови, не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала ми. Благодаря, че гледахте и до следващия път.